Рубините мини в град Джагдалок в северен Афганистан доскоро бяха сигурно средство за препитание за бунтовниците в страната. Ситуацията днес е различна. Всеки дръзно да работи нелегално в тях вече трябва да се съобразява с комбинираните сили на афганистанското правителство, които охраняват региона. Операцията е и проява на сила от страна на централната власт в Кабул след края на военната мисия на НАТО. Сред участниците, освен редовни войници, има и представители на всички силови министерства и агенции в страната. Искаме с тази операция да върнем увереността на хората, че правителството стои твърдо зад тях. Тук сме преди всичко да се запознаем с техните проблеми и да ги решим. Общественото мнение за тази проява на сила е противоречиво. Например, този местен старец не е доволен от присъствието на толкова военни и то в неговата долина. Други обаче нямат нищо против засиленото полицейско и военно присъствие в областта. Разбира се, че сме доволни. Най-малкото са мюсюлмани като нас. Одобрявам правителството за това, че изпрати наши войници. Част от хората не разбират това струпване на сила, защото в областта няма бунтовническа активност. Сигурността е добра в областта. Слуховете, че тук има талибани и терористи, са пълна измислица. Други се чувстват по-добре защитени. Одобрявам, че войниците издирват бунтовници, защото си вършат работата по възможно най-добрият начин. Това със сигурност подобрява сигурността ни. Ето какво мислят хората без екипът на НАТО Ченел да е придружен от служители на реда. Този търговец, който е и местен лидер, твърди, че сигурността като цяло е била доста добра, но е имал доста неприятности с афганистанската местна полиция, която е паравоенно звездно под ръководство на Афганистанското министерство на отбраната. Тази полиция вреди на областта. Те воюват с полицията, с армията и дори помежду си. Хората въобще не ги харесват. Надявам се правителството да ги озъпти най-накрая. Монетата има две страни и някои не са толкова критични. Служители от местната полиция редовно ни посещават и не ни тормозят. Но ако го правят, можем спокойно да отидем при командирите им и да се оплачем. Служителите на афганистанската местна полиция са гръбнака на протичащата операция в област Сороби, защото са от околните градове и се познават с местните старейшини. Така при претърсването на домовете не се създава толкова голямо напрежение, както ако това се върши от редовни войници. Независимо от различните мнения за работата на афганистанската местна полиция, като цяло по-голямата част от обществото одобрява тяхната работа и предпочитат познати лица да гарантират сигурността им, отколкото афганистанската армия или чуждестранните сили на НАТО. Чувстваме се много по-добре, откакто нашите войници ни пазят. Няма езиковата бариера с чуждестранните войници. Те не говорят нашия език и липсваше каквато и да е била комуникация. Независимо, че местните жители са доволни от работата на правителствените сили, има проблеми, които все още не са решени. Така, например, проблема при задържането на предполагаеми бунтовници или престъпници. Много афганистанци не знаят как да си търсят правата и не искат да имат вземане-даване със съдебната система. Преди време имахме семейна връжда. Някой беше поставил изкуствена тор до камиона на брат ми. Полицията дойде и го арестува без обяснения. От тогава нямаме представа къде е, нито какво се е случило с него. Освен различията по отношение на работата на силите за сигурност, жителите на област Сороби имат и различни гледни точки за талибаните. Някои ги смятат за врагове, други ги делят на консервативни и неконсервативни. Този мъж смята, че някои талибани могат да се върнат и да работят съвместно с полицията и армията. Според него и едните и другите са добри мюсюлмани, защото спазват постите и редовно посещават джамията. И преди съм призовавал талибаните да се върнат и да се присъединят към нас. Нашата страна се нуждае от техните знания. Правителството трябва да преговаря с тях без външна намеса. Област Сороби е платила своя дял от десетилетията на конфликти и несигурност в Афганистан. За много хора увеличаването на способностите на афганистанската армия и по-добрата координация между отделните силови структури е предпоставка за по-добър и сигурен живот. Така, последното голямо предизвикателство пред правителството остава подобряването на ситуацията със защитата на човешките права.
Афганистан има богато музикално наследство. Някога традиционната музика на страната е доминирала в региона. Съветската инвазия и последвалата гражданска война нанасят тежък удар на музикалната индустрия в Афганистан. Няколко години по-късно, по време на режима на талибаните, които напълно забраняват музиката, младите музикални таланти са принудени да напуснат страната. Нещата се променят след свалянето на ислямистите през 2001 година. Това позволява на много афганистанци да се върнат в родината си и да започнат нов живот. Сред тях са двамата братя Есай и Рафик. Те са майстори на традиционния за страната струнен музикален инструмент рубаб. Тяхната работилница, в която поправят и други стари инструменти, се намира в старата част на столицата Кабул. Братите са наследили занаята си от техния баща и дядо. Няма човек на света, който да прави рубаби като баща ми. Еса разказва, че по време на талибаните, когато са живеели със семействата си в Пакистан, са пресичали границата, защото качеството на дървото, от което се правят инструментите, е по-добро. Там набързо издялкали основните части на инструментите, след което се връщали с тях в Пакистан. По времето на талибаните се връщах в Афганистан за няколко дни в месеца. По това време баща ми беше още жив. Помагах му при събирането на дървен материал за направата на рубаб, защото в Пакистан нямаше. Набързо изработвахме няколко инструмента, които взимахме с нас в Пакистан. Времето, необходимо за направата на един рубаб от парче дърво до произведение на изкуството, е между 15 и 20 дни. Рафик е категоричен, че колкото и да му е трудна работата, си заслужава. Харесвам това, което правим, защото то е част от нашата култура. Най-малкият син Неса вече се учи на занаят. Той иска да работи с нас. Помага ми доста. Предпочита да прави това, отколкото да ходи на училище. Казвам му, че не може така и трябва да съчетае и двете неща. Братята са категорични, че нищо не може да ги накара да се откажат от семейната традиция. Ще продължим да работим тук, докато имаме клиенти. Ако останем без работа, ще се върнем в Пакистан или ще заминем за Иран. Там винаги има работа за нас. Един рубаб струва между 20 и 50 хиляди афгани или между 400 и 1000 долара. Цената зависи от окраса на инструмента. Колкото е по-пишна, толкова е по-скъп. Нашата работа е трудна, но хората, които свирят на нашите инструменти, получават духовно щастие. Работата не е лесна и понякога, като се приберем, не си чувстваме ръцете от болка. Този музикант свири от 26 години и често го канят по сватби. Разказва, че големите празненства изискват електронни инструменти с усилватели, но признава, че много обича да свири на тамбура или рубаб. Свиря на рубаб, когато съм тъжен. В Пакистан бяхме бедни и гладни. Една вечер свирах индийски песни. Свирих цяла вечер, до към 2 часа сутринта. На другия ден съседите ме попитаха на какъв инструмент съм свирил. Казах им на рубаб и те ме помолиха да им посвиря. Платиха ми 250 пакистански рупии. Това са 3 долара, но за семейството ми сумата беше цяло състояние. Независимо от бързото навлизане на западното влияние в музиката на Афганистан, народните песни и инструменти от региона продължават да намират своето място в културата на страната и най-вече сред младите.